Добър вечер! Гледате новините на канал 3 на 16 декември понеделник. Аз съм Марияна Турманова. Започваме с по-важното от деня на кратко. Трагична злополука в АЕЦ Козлодуй. Двама души загинаха на площадка за радиоактивни отпадъци. Премиерът с опит да потуши недоволството на медиците след пореден протест в бяло под прозорците на властта. Уволнение за директора на пътното управление в Перник, след като беше хванат да шофира с 1,6 промила алкохол. Трагедия в района на АЕЦ Козлодуй. Двама работници загинаха, други двама са ранени при инцидент тази сутрин в държавното предприятие радиоактивни отпадъци. По предварителна информация върху тях е паднала купчина железа. Трудовата злополука е станала на площадка Радиана около 10 часа тази сутрин. Загиналите работници са на 63 и 41 години. Двамата ранени са се разминали на косъм от смъртта. По-тежко пострадалият е откаран в болницата в Плевен с чупени ребра и коремна травма. Другият ранен е освободен за домашно лечение след преглед в спешния център в Козлодуй. Площадката, където е станал инцидентът, се намира до АЕЦ Козлодуй, но няма отношение към радиоактивната и радиационната безопасност. На мястото на трагедията от 2017 година се изгражда национално хранилище за ниско и средно радиоактивни отпадъци. Шефът на областното пътно управление в Перник Петър Басмаджиев е уволнен. Той беше задържан да шофира с 1,6 промила алкохол в кръвта. Басмаджиев беше спрян при рутинна проверка около 4 часа през нощта в събота. След като отказал да даде кръвна проба, бил задържан за 24 часа с полицейска мярка. По закон, при такова нарушение го грози отнемане на книжката и затвор от 1 до 3 години. Басмаджиев пое директорския пост на пътното управление в Перник преди около месец. Той е общински съветник от БДС Радикали. Новите правила за движение по пътищата ясни до края на годината. Министерството на транспорта ще представи изцяло нов закон в следващите седмици. Това обяви ресорният министър Росен Желязков по време на форума «Карай умно, стигни жив», организиран от вестник 24 часа. Новите текстове трябва да са готови до края на годината, след което да започне разглеждането им с експерти и да се проведе обществено обсъждане. Дебатът за законодателни промени идва дни, след като едно момиче загина, друго пострада тежко, блъснати от джип в столицата. Ангажимент, разбира се, има изпълнителната власт да го подготви, да го лансира, да проведе обществените обсъждания, да събере необходимата доза увереност за това, че политиките, които ще бъдат предложени, са в правилната посока, да набележат целите, сроковете за тях и да поеме ангажимента за тяхното провеждане. 10 са институциите, отговарящи за пътната безопасност у нас. Промените трябва да подобрят взаимодействието между тях. Според вътрешният министър Младен Маринов, по-строгият контрол на пътя няма да бъде ефективен в перспектива. Ние изграждаме системи за контрол, различни гъвкави системи за контрол, но трябва да вървим към промяна на поведението на водачите чрез осъзнаване от самите тях, че всяка една грешка води до човешки живот, техния, на близките, на другите участници в движението. Според вътрешният министър, за да има желания ефект от новия закон, то той не трябва да бъде променен половин година след приемането му. Над 70 пъти са промените в правилата за движение по пътищата през последните няколко години. Пореден протест в бяло под прозорците на властта. Въпреки че премиерът Бойко Борисов беше обявил, че ще приеме утре представителите на недоволните медицински специалисти, срещата извънредно ще се състои тази вечер. Подробностите ще научим сега от Снежана Хитова. Добър вечер! Добър вечер! Извънредна покана за среща от страна на премиера Бойко Борисов към медицинските специалисти, които от неделя протестират тук под прозорците на Министерския съвет. Това са медицински сестри, акушерки, фелчери и физиотерапевти от страната. Те за пореден път се събират и протестират тази година, а исканията им са няколко. По-добри и достойни условия за работа, по-високо заплащане, ясно и прозрачно разпределение на публичните средства и осигуряване на достъп до по-качествени здравни грижи за населението.
Извънредната покана за срещата дойде след като първоначално беше обявено, че тя ще се състои утре в 10 часа. Ние разговаряхме тук с медицинските специалисти, които казаха за нас, че те все още не са уведомени официално за поканата за извънредната среща, която е отправена от премиера Бойко Борисов към тях. Той ги кани на среща в Министерския съвет в 18 часа и 30 минути. Дали тази среща ще се състои и дали двете страни в спора ще постигнат някакво споразумение, дали медицинските специалисти тук ще получат исканите по-достойно заплащане и по-добри условия на труд. Ние оставаме тук, за да проследим дали срещата ще се състои и какво ще се разберат премиерът и протестиращите медици. Това е от тук за сега. Медицинските специалисти изпълниха заканата си и пренощуваха под прозорците на властта. Те настояват за ясни правила за начина, по който се разпределят парите за възнаграждения. Нашите основни искания на първо място са без търговски дружества в здравеопазването, което изисква тотална промяна, кардинална в модела на здравеопазването. Минималната работна заплата е 560 лева, ние искаме две минимални работни заплати, която е 1120 лева. След нова година тя се увеличава, естествено трябва да се увеличава реципрочно и тази сума. Искаме увеличаване на нощния труд, който в момента също има голяма разлика. Някъде колегите работят на 25 стотинки на час, някои са на 50, някои са на 1 лев. Искаме на един баланс в системата. Протестиращите са категорични, че не искат оставката на здравния министър Кирил Ананиев. Според тях подобен ход би ги върнал в изходна позиция. Ние не искаме смяна, не искаме министъра да се свърши работата. Ние искаме правителството, искаме всички парламентарно представени партии най-накрая да седнат, да започнат да обсъждат как да стане тази смяна на модела на здравеопазване. Или ако не знаят, защото са двойка джи, да препишат от някъде, където има качествено, достъпно здравеопазване. Това е пети пореден протест на медицинските специалисти за тази година. Припомням, че правителството одобри допълнителни 36 милиона лева за болниците, именно с цел увеличение на заплатите им. В някои лечебници то вече е факт, но според протестиращите в бели престилки, ръстът на възнагражденията е за сметка на допълнителното материално стимулиране. Задължително предучилищно образование и за 4 годишните деца от следващата учебна година. Решението беше взето днес на среща в Министерския съвет между образователният министър Красимир Вълчев, социалният министър Деница Сачева и вицепремиерът Томислав Дончев. А през следващите 2 месеца социалните работници ще обикалят домовете на всички 5 и 6 годишни деца, които все още не посещават задължителните предучилищни групи. Подробностите от Анна Ангелова. Координационното звено работи вече от 3 години и жъне първите си положителни резултати. Това стана ясно сред провелата се тук в сградата на Министерски съвет тази сутрин среща, на която присъстваха образователния министър Красимир Вълчев, социалния министър Деница Сачева, вицепремиерът Томислав Дончев и представители на общините. След първите 3 години работа, вече е ясно, че децата, отпаднали от образователната система, са 3 пъти по-малко или техният брой за настоящата учебна година е 6000. Експертите, които работят в координационното звено, се ангажират най-вече с това по-малко осмокласници да отпадат от образователната система, както и да ангажират повече деца на 5 и 6 годишна възраст в предучилищното образование. Подробности вижте в репортажа. Около 6500 деца са новозаписани в образователната система само през настоящата 2019 година. Техният брой обаче е далеч по-малък от този през изминалите 2 години, отчете образователният министър. В предходните 2 години имахме общо 42500 деца приблизително, които бяха записани в образователната система. Ние ще направим пълен обход на децата, които не са обхванати в задължителна предучилищна възраст. Значителна част от тези 47 000 деца са получили подкрепа техните семейства под формата на социални помощи, под формата на консултации, информация или различни видове социални услуги, към които те са били насочени, както и, разбира се, намиране на работа от бюрата по труда. След срещата бяха отправени призиви и работата по задържане на учениците в образователната система да е много по-усилена на терен, но и държавата да стане по-решителна в действията си за превенция на отпадането на деца от училище. Механизма работи. Най-яркото доказателство за това е, ако сравните броя на отпадналите преди 3 години, когато
стартира механизма със сега. Броя е намален 3 пъти. От 18 000 на малко над 6. Министрите обаче отчетоха, че по-трудно от записването на децата на училище е задържането им в класните стаи след това, а като основен проблем посочиха слуховете, че държавата отнема деца от родителите им. Усилията на държавата не са по отношение на отнемане на тези деца, а са точно обратното, по подпомагане на семействата на тези деца. Този механизъм няма как да сработи, ако държавата е в ролята на лошия, който взема децата на хората. Или е под подобно подозрение. Промените за включване на 4-годишните деца в образователната система ще се подготвят през идните 2 месеца, за да влязат в сила от началото на следващата учебна година. На срещата беше отчетено, че общините са били по-слабо ангажирани към координационното звено заради работата си по есенния местен вод. Затова те пък обещаха да са по-ангажирани в работата на звеното през тази следващата учебна година, а призоваха и неправителствените организации да подкрепят текстовете, когато влязат и за обсъждане в пленарна зала и съответно в ресорните комисии. Толкова по темата, колеги. Информация на Анна Ангелова, благодарим ти. Президентът Румен Радев подписа указа за освобождаването на главния прокурор Сотир Цацаров. Преди дни Висшия съдебен съвет единодушно прие оставката на досегашния обвинител номер 1 след избора му за председател на антикорупционната комисия. Предстои указът да бъде обнародван в Държавен вестник, след което избраният за наследник на Цацаров Иван Гешев може да встъпи официално в длъжност. В същото време държавният глава стартира консултациите за промени в Конституцията. Утре предстои среща с Правния съвет в президентството и представители на академичната общност. В четвъртък Румен Радев ще приеме на Дундуков 2 представители на неправителствени организации и професионални сдружения на магистрати. В емисията новини остава да видите още. Защо майката на починалия Стефко от Кардам избяга с част от даренията? Как българите оценяват отиващата си 2019 година? Отговорите очаквайте на живо. Прокуратурата и социалните служби започнаха разследване на информацията, че майката на починалия миналия месец Стефко от Кардам е изчезнала. По предварителна информация, Русица Маринова е взела със себе си част от даренията за семейството. Преди около седмица Русица се обадила на майка си и казала, че заминава за Варна. От тогава близките й нямат връзка с нея. Оттам нататък нямам никакъв разговор, не имаме ние по телефон да се свържим, нямаме никакъв допир до нея. Защо го направите? Нищо нямам, си да представя. Нето сме я закачили, не сме я обидели. Децата гледаме постоянно. При заминаването си за морския град, жената взела със себе си дебетната карта на бащата на децата, който се намира в затвора. Заедно с Русица изчезнали и парите, дарени за семейството. Изключен е телефона, няма връзка с абоната, никой не може да свържи с нея. Пари от дарителска сметка или от кутии няма достъп. Малкият Стефан почина в края на октомври, а две от сестрите му бяха приети в болница във Варна с симптоми за отравяне. В момента те са добре и за тях се грижат бабата и дядото. Лекарите в болница Света Анна оперираха успешно 14-годишното момче, което беше блъснато от кола на НСО миналата седмица. На детето е извършена лицево-челюстна операция, обяви доктор Константин Димов от лечебното заведение. По думите му, тя е успешна, но няма да е последна. На пациента му предстои и зъбна рехабилитация. Очаква се утре да стане ясно дали ще се наложи и друга операция на счупената предмишница на момчето. Катастрофата стана на столичния булевард Драган Цанков в четвъртък. Към момента е ясно, че колата на НСО не е била в специален режим на движение, а шофьорът е бил сам в нея. Пробите му за алкохол и наркотици са отрицателни. По случая е образувано досъдебно производство във военната прокуратура в София. Детската реанимация в Пирогов вече разполага с високотехнологична апаратура за вентилация, благодарение на инициативата Българската Коледа. Тя ще е в помощ на деца с вродени дихателни аномалии. При необходимост от апарата ще може да се възползват и пациенти от други отделения в лечебното заведение.
От тази седмица за здравето и по-бързото възстановяване на най-малките в детската реанимация на Пирогов ще спомага и новият вентилационен апарат от най-висок клас, дарен от българската Коледа. Той ще бъде използван почти ежедневно, в зависимост от това колко деца се нуждаят от апаратна вентилация. Иначе специфичните му свойства за щастие ще бъдат рядко използвани. И едно дете, да и две, да са и три, колегите ще могат спокойно да работят на едни световни стандарти. Новата вентилационна апаратура не е първото технологично нововъведение в отделенията на столичната болница Пирогов, дарено със съдействието на българската Коледа. Но подобно съвременяване на апаратурата е непосилно за бюджета, който държавата отпуска на болницата. Ние сме много зависими от апаратурата. Изключително бързо тя се и амортизира, и остарява. Появяват се непрекъснато все нови възможности. Нашия мониторинг в момента, а това е важно за сигурността на пациента, е изцяло свързан с едни добри качествени апарати. Годишно през детската реанимация на Пирогов преминават над 400 деца. Самите родители и по-големите дечица, тук наистина срещат разбиране, срещат големи грижи, които се полагат за тях и го оценяват. Харесва им обстановката, в която се намират техните деца. Харесват им отношението на персонала. Моят призив към вас е да дарявате колкото можете, всяко левче от полза. Кой с каквото може да помогне, защото правейки добро, то ни се връща. Тази година българската Коледа е под надслов да дарим бъдеще на болните деца. Всеки желаещ може да се включи в кампанията с SMS на номер 1117, банков превод или обаждане на 0900 1117. Най-голяма пречка за развитието на бизнеса е липсата на квалифицирана работна ръка. Това обяви председателят на Българската стопанска камара Димитър Бранков. Традиционното им годишно проучване показва, че отново най-сериозен дефицит има на тесни специалисти и изпълнителски състав. Най-голям глад за работна ръка отчитат предприятията от сферата на услугите и преработващата промишленост, а най-малко притеснения по отношение на човешките ресурси имат в селското стопанство. Най-голям е недостига на тесни специалисти, макар че той относително намалява с 10% импункта, поне спрямо това, което е отговорено миналата година. Тогава 81% са посочили, че най-големи дефицит, който срещат, е всъщност от към тесни специалисти. Негативните демографски тенденции предопределят характера на този проблем. Състоянието на образованието и квалификацията, без съмнение, ние имаме над 160 000 младежи, които научат и не работят в нашата страна. Въпреки това, оценката на фирмите за бизнес климата е по-добра спрямо миналата година. 18% са споделили, че той се е подобрил. Говорим за бизнес климата в момента. 44 твърдят, че се е влошил и 37 без промяна. Интерпретацията на тези данни, съпоставени с 2018 година, показват с 4% ръст на оптимизма, т.е. подобрение бизнес климата. Т.е. тук има един плах оптимизъм, крехък за подобряване на икономическата среда. За следващата година бизнесът очаква застой. Спрямо миналогодишното проучване, прогнозата за ръст на работните места е с 8% по-ниска. Собствениците на заведения искат спешни законови промени, за да бъде изсветлен сивия сектор в бранша им. В декларация до Министерството на финансите и НАП, ресторантьори и хотелиери се обявяват срещу запечатването на търговски обекти при нарушения. От Българската асоциация на заведенията заявяват, че подкрепят държавата в борбата срещу сивата икономика, но не приемат да се внушава, че целият бизнес работи в нарушение на закона. Те посочват, че се задъхват под санкциите и тежестта на ДДС, който е сред най-високите налози в Европа. Ресторантьори и хотелиери искат регламентиране на бакшиша, а служителите да носят персонална отговорност за неиздаването на касови бележки, която в момента е само за търговците. Бизнесът се нуждае от знанията на българите зад граница. Това заяви вице-премиерът Марияна Николова в рамките на конференцията «Успелите българи в чужбина». Събитието срещна близо 100 успели наши сънародници с представители на законодателната, изпълнителната и местната власт.
Мирослав Богдан Салиев е родом от Петрич. Напуска България преди 20 години и заживява във Великобритания. Жени се за англичанка и е щастлив баща на три деца. Развива успешен бизнес в сферата на строителството. А за хипотезата да се завърне обратно у нас, отговори така. Полъскан съм, ако някой се опита да ме привлича да се връщам в България. Представете си хипотетично, ако всички българи от чужбина се върнат в България. Какво ще стане тогава? Този потенциал, който го има, тези връзки, международни връзки, този инвестиционен потенциал и опит, той ще се изчерпа. Участниците в конференцията отчетоха предимствата на развитите европейски страни пред България. В това число по-високите възнаграждения и по-добрите условия на труд. Но не пренебрегнаха факта, че в някои други отношения животът у нас е по-лесен. В България един найем може да е 300-400 лева в София, докато в, примерно в Лондон са над 800 000 евро. Така че ако съпоставяме разходите спрямо приходите, България би била добро място за живеене и за развитие. Целта на конференцията беше българите, които живеят зад граница и са развили успешен бизнес, да инвестират у нас, като създават свои фирми или филиали на своите компании. Изграждането на мрежи от контакти ще спомогне и за развитието на възможностите за изграждане на връзки в сферата на културата, образованието и съхранението на българската идентичност. Идеята е най-вече да подкрепят регионите България, балансираното развитие на регионите, защото България, съжаление, последните години следва модела на Гърция, два или три големи града в страната да привличат младите хора. Първата стъпка на правителството да мотивира успешните българи зад граница да инвестират у нас е като ги освободи от корпоративен данък. Стига да вложат парите си в районите с над 25% безработица. С наближаването на края на 2019 година идва и моментът за равносметка. В началото на декември Alpha Research проведе допитване сред над 1000 пълнолетни българи. Каква е тяхната оценка за изминалите 365 дни, ще разберем сега от Весела Атанасова. Добър вечер! Добър вечер! 33% от българите считат, че животът им се е подобрил през 2019 година в сравнение с предходната. На коренно противоположното мнение са 14%. Превес обаче взимат сънародниците ни, които смятат, че нищо за тях не се е променило през последните 365 дни. В допитването се открояват и следните тенденции. По-богатите и по-младите българи се чувствали по-малко нещастно. По-малко щастливи, а по-възрастните и по-бедните по-малко нещастни. А кои са събитията през годината, които оставиха най-ярка следа в съзнанието на българите? Първенец в класацията са местните избори с близо 40% от гласовете. За 23% топ събитието е била хакерската атака срещу Националната агенция за приходите. При нея бяха източени лични данни на над 5 милиона български граждани, а обвиняеми за безпрецедентния пробив с шефът на ТАТ груп Иван Тодоров и служителите му Георги Янков и Кристиан Бойков. Между 12 и 16% от запитаните са се впечатлили от изборите за Европейски парламент. А интересни теми за българите са били и изграждането на интерконектора с Гърция, опитите за рестарт на проекта АЕЦ Белене, решението за закупуването на изтребителите F-16. А сега поглед и в бъдещето. С оптимизъм гледат мнозинството от българите по отношение на предстоящата 2020 година. 55% очакват лично за тях тя да бъде по-добра. Едва 9% смятат, че тя ще е по-малко лоша за тях. Малко над една трета от запитаните считат, че през идната година няма да има фундаментални промени в начина им на живот. Такава е равносметката за 2019 година. Към теб, Мариана. Весела Атанасова, благодарим ти. Перник в очакване на по-строг режим на водата. Днес действа стария, при който тя се пуска от 5 до 10 и от 17 до 22 часа. Кметът Станислав Владимиров свиква кризисния щаб в града в сряда, за да обсъди новия график за водоподаване. Общината е получила уверение, че се прави всичко необходимо за увеличаване на притока на вода в язовир Студена. А прокуратурата започна проверки за безстопанственост и престъпления по служба срещу министрите на околната среда и водите и на регионалното развитие.
100% от софийската вода се пречиства, въпреки че не навсякъде изградена канализация. Това увериха от Столична община при представяне на проект за изграждане на ВИК мрежа в столицата и околните населени места. По-голямата част от средствата ще бъдат осигурени по оперативна програма Околна среда 2014-2020 година. Освен в София, приоритетно ще се работи в Банкя и Нови Искър. Обновяването на ВИК мрежата ще се реализира на три етапа, като за първия са предвидени малко над 350 милиона лева. Те ще бъдат инвестирани в кварталите и градовете, където или няма ВИК мрежа, или тя е твърде остаряла. 100% от София е свързана с водоснабдителната мрежа и всеки един гражданин има достъп до питейна вода. Около 30% са населените места, в които има частично изградена или все още няма изградена канализация. Успяхме да намалим този процент. Разбира се, изграждането на инфраструктура, особено подземната, е изключително тежък процес, трудоемък и изключително бавен във времето. 1 милиард и 300 милиона лева. На толкова възлизат всички проекти, които трябва да реализира Столичната община до 2023 година, за да може да бъде изградена канализация навсякъде в общината. Реално целта, която си поставяме, е да постигнем да изградим 1000 км нова канализационна мрежа. Изрично условие за отпускане на финансирането по оперативната програма е районите да имат над 10 000 жители. Много важен елемент тук е дефинирането на границите на агломерациите. Агломерация представлява зона, за която е допустимо европейско финансиране, да го кажем малко по-просто. Има стриктна и доста строга методика за това как се определя тази граница на агломерация и смея да кажа, че ние сме защитили една граница, която дори надвишава строгите изисквания на това колко да бъде голяма тази агломерация. В последните години размерът на направените инвестиции в ВИК инфраструктурата на Столична община е над 500 милиона лева, а за периода от 2009 година до сега са изградени и реконструирани над 400 км ВИК мрежа. В навечерието на празниците полицията затяга контрола за продажбата и употребата на пиротехнически изделия. От извършените до момента близо 1600 проверки са констатирани 4 нарушения, най-вече за неспазване на инструкциите при употреба. Органите на реда са образували и 3 акта и едно бързо полицейско производство. Иззети са и близо 300 пиротехнически изделия. За разлика от страната, към момента се забелязва спад на нарушенията в София спрямо миналата година. Ако се направи една равносметка, може да се посочи, че брой извършените проверки към миналата година са 7677. Происшествията са 9, за радост без да има убити, ранените са 9 лица. Нарушенията, които са констатирани, са на търговската дейност 24. Това си го обясняваме и с множеството лицензирани търговски обекти, които извършват продажба на пиротехнически изделия, а и информираността на гражданите по отношение на опасността от закупуване на пиротехнически изделия от нерегламентирани обекти. Контролните органи ще следят и за забрана за използване на опасните средства в превозни средства на територията на лесно запалими места, училища и храмове. На установените нарушители ще бъдат налагани и санкции. Санкцията е от съгласно закона за оръжията, боеприпасите, взривни вещества и пиротехнически изделия от 500 до 2000 лева. За да няма неприятни инциденти, органите съветват пиротехническите изделия да се закупуват само от лицензиран обект. От полицията съветват още да не се използват и видимо повредени пиротехнически изделия и такива с изтекъл срок на годност. Част от сградата на българското посолство в черногорската столица Подгорица е пострадала от експлозия. Бомбата е избухнала в ранните часове днес. Изпочупени са прозорците и вратата на кабинета на българския консул. На мястото има разследващи органи. От полицията съобщиха, че консулството само ще възстанови щетите. Уточнява се, че все пак те са минимални. На 55 годишна възраст внезапно почина първият секретар на посолството ни в Москва Любомир Николов. Той беше и директор на Центъра на промишлеността на Република България в руската столица. Николов издъхнал в нощта срещу понеделник в квартирата си в Москва. По предварителна информация причината е инфаркт. В Ливан продължават антиправителствените протести. Демонстранти са нападнали полицията с бутилки с вода и запалителни бомби, а органите на реда отвърнали с сълзотворен газ и водни оръдия. Към момента не е ясно дали има пострадали.
Президентът на Ливан Мишел Аун отложи консултациите за избор на нов премиер. Правителството се оттегли на 29 октомври на фона на безпрецедентни протести в цялата страна, но тогава партиите не успяха да се споразумеят за нов премиер. Демонстрациите в Ливан са срещу корупцията сред политическия елит, лошото управление и най-тежката икономическа криза в страната от десетилетия. Протестиращите настояват за независим министър-председател без връзки с съществуващите партии. Това беше по-важното до този час. Новините в развитие четете и на сайта ни канал3.bg. Спокойна вечер!